Ivanje. Ivanje, Ivanje, da je to sljiva. Što, tja pak što smisliš to sljiva? Ivanje, novi poklad, gdje mi se karamo. Gdje mi se ga zavili? За тоа ли одръж ти, ме? Само лютва е. Майно са от там, ме? Ти? Да, кучички. Вивако! Остана в живот. То още по-бавно не може да я туриш? Да. Това те е опипа, е хубаво. Тя падна. Снимаш ли? Снимам, снимам. Те е загубен. Виктория, аз не мъйте малко, че ме... Хайде, де! Какво е? Тихо, тихо, ще се хвала на запис. Може да единствения си да се назад. Той е единствения. Не, не, точно. Това се убие с ним. Ali daj, bre, to kak gumaha, bre. Ko sa tupka? Ono je ko pravil dalje. Gdje ga, bre? Slaga druga ta guma, na to za komu, je? Sa pak da padne, je tukaj? Джантата на това. Отказват ли? Да се карат. Хубаво 8 минути загуби. 8 минути? Да. Само за тренировка вече. Е, може да набавка 4. Чакай, чакай. Да, добре.